така ги пасяха. Горе. Там, насам, така не се пасяха. Я самичка. Самачка? Я питам. Сама. Цял ден сбира челадинка. Цял ден има гъбки, събирам гъбки, паса овцето. И пееш си. И си пея песни. Като не ми даваше да пея в читалището в това, там си пея сама. Ама като почне да гърми, да гърми, да тряска. Сълзите град. Страх мъй, страх. Ужас. Всичките не се познават. Няма никаква природа, няма въздух, мразя това. Искам да съм на природата. Да съм свободна душа, да си пея какво си искам, да си свиркам, да си варя по овцето. Драго си ми, мило ми, хубаво ми. Иначе е мизерно. Но от економическа гледна точка. От економическа гледна точка си лишен от такви... това за мен са, например, да идиш на заведение, такви неща. Идиш, ама седиш на стола, притеснен си, не можеш да се отпуснеш. А на полето, на нивите, като вървиш с животните, ти си свободен. Ти си командваш, никой не те командва. Ти си само Аллах отгоре и ти си вървиш свободен, не правиш пакости, пееш си, душата спокойна, спиш си. И никой нищо не те интересува. А защо тогава си продала овцето? Ами, оти нямаме сметка. Разбираш ли? Да. Значи си ги гледам за собствено удоволствие. А трябва да уча децата. Да. Трябва пари. Да. И затова почнахме работа и ги продадохме. Да може да издържам децата, тя учи. Иска английски, иска магистратура. Откъде пари? А животновъдството не дават пари. Аз сега те стъчкуват това. Животновъдите днеска стъчкуват. Стъчкуват? Кое? Ами значи една лимонада иди в заведението да я пиеш, една лимонада 1 лев. 1 литър мляко 60 стотинки. Ма чакай малко. Една лимонада е 250 грама. Това държава ли? Ами не може. Угол. Ела да ти помага. Вися, тя си спокойна. Си седнала и опина юздите. Наляво, надясно. И си спокойна. Както тя иска. Както тя иска. Суши си се едното. Женско царство. Да. Да, никой нямаш над главата да те командва. Никой. Ти си се командваш самичък. Тук видях много жени вървят с... Всичките. Да, и аз така. Кача си кобилката и да си докарам сеното, сложа си на животните да ядат, дои се. И аз искам да имам животни, ама нямам по пари. Ама па децата искат пари. И тук става сега различно. Да ги продадеш. И се принудихме да ги продадем, да могат да се изучат децата. Не може 250 грама една лимонада да бъде 2 лева, а 1 литър мляко 50 стотинки. Каже, това не е ли срамота? Това е смешно. Това е вода и тури малко боя. Хоп, лимонада. Какво? Нищо. А то литър мляко, това животно трябва да го пасеш, да го доиш и да се храниш чисто, хубаво, а това само вода по-скъпо. Ама чакай малко, така не става. И се принудихме да ги махнем. Могат да си изучат децата, да си оправят къщата. Ли така? Ще има ли сватба, трябва пари за сватба. Така. Той не е само да имаш мерак и любов, това си го има винаги, ама важно той след това, като се ожениш, да гледаш за къщата, да домиш, да раждаш деца, да се грижиш за тях, да се грижиш на мъжа за родителите, да работиш, да в къщата да имаш всичко. Децата да имат каквато имат нужда, ти да им даваш. Така ли, Лора? Това са ценностите. Ценностите, да. Да работиш. Да работиш, да построиш къща, да родиш деца, да ги изгледаш, да ги изучиш. Да оставиш на този свят и утре, като си идиш от този свят,
да кажат браво на този човек, той беше хубав човек. Да върви на убавото на нов свят. Да, родиш, изгледаш, изкуткаш. От това по-убаво какво искаш от живота? Това е живота. Живота не е само парите, трябва до една степен, докато го изучиш детето и след това ти оставяш го това дече, той да покаже само нещо, да покаже на този свят. Да покаже дали ще измисли някаква техника, дали ще вземе овце да пасе, да дава мляко на хората, да храни. Нещо трябва да се занимава, да покаже, да ости на този свят. И си отива. Да си идеш с затворени очи, че си свършил нещо добро на тази земя. Не само така, наготово всичко. Да. Не може така. Да. Трябва човек да се бори за живота. Трябва. И да върви... Не всичко е дадено. Не всичко е дадено. Не всичко. Ти трябва нещо да изработиш сам. При нас има таква една поговорка. Аллах всичко дава, ма в кошере не вкарва. Разбираш ли? Той дава... Той ще ти помага, но и ти трябва да се кошере мъчиш. не- И ти трябва. Трябва да мъчиш, не само да чакаш от него. А, Така е.